5 годишен започнах да свиря на цигулка. Дълги години баща ми свиреше всеки ден с мен. Цигулката, на която свиря в момента, тя ми е подарък от баща ми, която купена преди може би 20 години. Във Виена отидехме, свирихме и те ни приеха. И така, крачка по крачка се приближавахме към професионалния живот на цигулар и на музикант. Сега, гледайки назад във времето, определено бих казал, че Виена е едно изключително място за хора, които се занимават с класическа музика. Не случайно се нарича меката на класическата музика. В Барселона аз дойдох по една голяма случайност, бих казал. Нали, винаги има нещо ново. Първото впечатление, който ми направи града и който продължаваме да ми прави този град, е, че, както казват англичаните, лесно се диша в този град. Някак си се чувствам свободен и мисля, че всички хора, които идват тук, така споделят това чувство. Свирането на сцената под напрежение, след това, когато нещата се получат добре, удоволствието е изключително голямо. Домът ми е там, където са ми приятелите. Имаме много добри солисти в операта, певци и може би това е едно от най-важните неща. Удоволствието от работата. Харесва ми да правя снимки. Най-вече ми харесва да правя снимки на хора, да ги хващам в някакъв такъв емоционален момент. Разбира се, винаги има някакви по-хубави цигулки. Когато има наличие на недостиг, всичкото, което имаш и което си купуваш и което постигаш, се оценява по друг начин.